Розамунда Пилхер. Тайни на сърцето. Иисус каза: давам ви нова повеля. Обичайте се, както ви обичах аз. Така трябва да се обичате. Господ да ви благослови и пази. Дано нямате неприятности заради нас. Пред Бог всички сме равни. Как можахте? Английската църква не може да венчае еднополови двойки. Синодът така реши. А това е скандал. Одивелица, половината вярващи го одобряват, нали? Наместниците не са сред тях. Хората не мислят като тях. Ще трябва да работите с тях. Трябваше те искат нов свещеник. Не могат да го направят. В тази отровна атмосфера не може да се работи. Сейнт Томас е без свещеник. Не сте семейна, така че лесно ще се преместите. Това значи ли, че трябва да си намеря първо съпруг? Какво пише в Библията? Не е хубаво човек да е сам. Няма нужда да го отрежа от реброто си, нали? Архитектурно бюро Александър Бинингъм, Адам Морис. Не, госпожа Бинингъм я няма. Сега подготвяме презентацията. Извинете, не можете да съкратите средствата сега. Аз, нали ви казах, че подготвяме презентацията и ако... Да. Защо не го обсъдим лично? Дочуване. Идиот! Мил поздрав. Здравей, Шарлот, нямах предвид теб. Господин Хътсън е изнервен заради кредита. Да поговори ли с него? Ще имам грижата, после ще отида. Какво стана с застраховката? Парите свършиха. С новата поръчка няма да ни откаже. Къде е Ема? В Труро. Защо? Ксероксът се повреди. Бен отиде с нея до копирния център. Трябваше вече да са тук. Здравей. Ема? Това беше грешка. Не дай така. Моля те, Бен, да забравим станалото. Не, не мога. Да вървим. Адам ще се чуди къде сме. Извинявай, малко се позабавихме. Трябваше да убедим собственика да стои буден цяла нощ. А на връщане имаше задръстване. Аз току-що довърших презентацията. И изчисленията ли? Приложение номер 2. В 3 са проектите за фасадата. Е, свършихте ли? Да, мамо. Ще хапнете ли преди полета? Ема ще лети сама. Така ще спестим втория билет. Александър щеше да се гордее с вас. Харисън ми се обади. Имаме си нов свещеник.
Къде гледате? Извинете. Таксито е поръчано. На борда няма да има храна. Благодаря, мамо. Какво има? Мамо, това е почеркът на татко. Писмото е пуснато вчера. Баща ти почина преди година. Това е една лоша шега. Но наистина е неговият почерк. Няма ли да го отвориш? Таксито те чака. Може да почака. Ще си изпуснеш полета. Седмици наред работихте за тази среща. Тя е важна. Върви. Всичко добро. Обади се, когато го прочетеш. Ей, знаеш ли кое е общото между религиите? Кражбата е лоша карма. Защо не оставиш колелото и не поговорим? Ей, какво правиш с колелото ми? Ей! Ей, стой, не бягай, стой! По дяволите, защо не я спряхте? Щеше да върне колелото. Сигурно. Изплашихте я. Аз ли съм виновен? Боже! Колелото ви ще се появи. Неведоми са пътищата Божии. Ема? Ей! Ема! Ей, звънях ти. Ще го взема. Ще се правим, че нищо не е било ли? Моля те, Бен, защо ми създаваш проблеми? Като деца бяхме приятели и... И искам да си останем такива. Ема... Обстоятелствата бяха екстремни и погрешни. Разбери ме. Ще си изпусна полета. Нямам избор, освен да ви пожелая успех. Имаме нужда от него. Здравейте! Извинете, не исках да преча. С нещо да помогна. Любимата ми песен. Аз съм новият викарий. Ребека Тейлър. Питър Брадли, здравейте. Ще сляза. Да, добре. Предшественикът ви остави почти всичко. Той в затвора ли е? За някой бракът е затвор. Отиде при жена си на Isle of Wight. Хубаво. И за него, и за мен. Моите вещи се побират в малка кола. Често се местех с родителите си. Научих се да живея с малко. С малко багаж много лесно се пътува. А вас... Какво ви доведе в Сейнт Томас? Нямах право на избор.
Разкажете ми за паството си. От години намалява и остарява, както навсякъде. Погребения вместо кръщенета и сватби. Ще променим нещата. О, разчитайте на мен. Господин Филдс, благодаря, че се обадихте. Оставих ви съобщение. Мъжът ми ви е възложил задачата 2 седмици преди смъртта си. Не ви ли каза, защо трябва да ми пратите писмото? Не. Благодаря. Да. И на вас. Бихте ли ми помогнали, като спрете да зяпате задника ми? Момент, нямам свободна ръка. Какво правите тук? Вие ли сте викарият? Да. Ребека Тейлър, здравейте. Здравейте. Ето, че пак се виждаме. Пътищата Божии. Слава Богу! Кой сте вие? Адам Морис. Здравейте. Здравейте. Имам нещо за случая. Хляб и сол? Не, новият ни център. Център? Да. Аз съм архитект. Проектирах го. Харесва ми. Като проект. Шефът ми, който почина, обичаше това място. Намерихте ли си колелото? Питайте шефа си. Той, нали, вижда всичко. Ако поискате, ще и ваш шеф. Не вярвам в добрия старец горе. Може и да е жена. Жената докара греха и изгонването от рая. Всъщност е виновна змията. Това с рая е символично. Тук в Корнуол е реално. Ако искате, ще ви покажа рая. Или ви е страх от змията? Имаме ли оговорка? Здравейте. Здрасти. Беки. Адам. Не се страхувай. От теб? Готова ли си? Имаш ангел-хранител, нали? Това едва ли има задачата. Да не се отказваш. Искате се. Хайде тогава. 5, 4, 3,
две, едно и старт! Това беше специално. Удоволствието е мое. Без фалшиви обещания. Аз държа на думата си. Тук е като в тропика. Напомня ми на детството ми в Папуа Нова Гвинея и на джунглата. Там ли си живяла? Да, и в Индия, Нигерия, Русия. Родителите ми са дипломати. Прекарах първите 18 години от живота си в 4 страни. Не е зле. Мразех го. Все се местехме, губех приятели, търсех нови. Де да се бяхме разменили? Ти как поразна? В социално жилище с майка ми. Не пожелали да станеш и ти дипломат? Не. Исках да пусна корени. Не е лесно като си викари. Твоите родители одобриха ли избора ти? Първият им хареса повече. Преди работех като брокер в Лондон. Сериозно? Да. И защо се отказа? Не бях щастлива. А сега щастлива ли си? Да. Много. Ами ти? Винаги съм искал да бъда архитект. А щастлив ли си? А, тук ли сте? Спомен за това извисяващо преживяване. Все още не разбирам. Откъде се взе това писмо? Едва ли е от отвъдното? Баща ти го е оставил при господин Филдс. Това не е в негов стил. Разбира се, той все искаше последната дума. Ти си го прочела? Не. Последната година беше трудна за мен и за вас. Той ни липсва всеки ден. Сега вече виждам светлина в края на тунела. Страх ме беше да прочета нещо, което ще ме съсипе. Поръчката е наша. Това вече е знак. За какво? Да гледаме отново напред. Тоест, вие, нашият екип, ще си направите сватбата най-после. Или не искате да се жените? Напротив, искаме. И без това исках да видя новия викари. Мамо, това е моята сватба. Аз ще говоря с нея. Тя знае ли, че си сгоден? Моля? Въздухът се нажижи. Глупости. Как само действаш на жените? Тя е много мила, но аз съм сгоден. Ако викарият те интересува, действай. Ами, тя е красива, но... Но какво? Нищо. Ей, да нямаш ново гадже? Не. Хайде да вървим. Здравейте! Здравейте! Извинете, Ема Бинингъм. Здравейте! Вие сте новия викари, нали? Да. Бинингъм, да не сте от архитектурното бюро? Да, ръководи го. Колегата ви Адам Морис беше тук и ми показа макета на центъра. Впечатляващ проект. Наистина, много е хубав. Това беше проектът на татко. Той почина при катастрофа преди година. Съжалявам. Затова отложихме сватбата. Без викари не може. Аз съм готова. Просто ми кажете кога се жените. Колкото се може по-бързо. Да. Ако искате да уговорим час за разговор, заповядайте с годеника си. Винаги държа да се запозная и с двамата. Вече го познавате. Така ли? Да, Адам. Адам? Адам Морис.
Много странно чувство за хумор имаш. А, започнахте ли? Да. Старата госпожа Флетчер връзваше букета, но откакто оперира става, не може да ходи. Много ще се зарадва да я посетите. Да, дайте ми адреса. Добре. Познавате ли семейство Бинингъм? В толкова малко градче всички се познаваме. Леди Бинингъм е председател на църковното настоятелство. Дъщеря й беше при мен. Ема, все иска да е като баща си. Така ли? За презентацията ти. Без помощта ти нямаше да се справя. Ти ги завъртя на пръста си. Да речем, че не е зле комисията да се състои само от мъже. Няма нужда да ги лъжа. Ние двамата сме прекрасен екип и в личен план. Добре, че не съм ревнив. Всичко наред ли е? Ами да, аз... Не беше никак лесно. За нас нямахме време. И следващите месеци ще са такива. Ще се справим. Скоро ще дойде помощ. Вчера говорих с Бен. Да няма нова приятелка. Той какво ти каза? Нищо, само намеци. Мислех, че знаеш. Аз... Той е най-старият ти приятел. Видях се с викаря. Какво правиш там? Изповяда се, че си с атеист ли? Казах и, че ще се омъжа за атеист. Нали искахме да се оженим, като дойде нов викарий? Нали? Предпочитам да се разведем след смъртта ми. Като си толкова подъл, поне сега замълчи. Вместо това, сега трябва да лъжа Ема. Лейди Шарлот, не е лесно да простиш. Знаете, че траурът протича в различни фази. Има една книга, много ми помогна. Много хубаво, Питър. Но всеки тъжи по свой начин. Нервна ли си? Шефът ми здраво ме притисна. Не се връзвай на стария Мърморко. Кого от двамата имаш предвид? Готова ли си? Попаство, радвам се да ви поздравя тук и да ви се представя като ваш нов викарий. Ребека Тейлър. За днес съм подготвила една проповед. Искам да поговорим за Псалм 31. Поставил си нозете ми на широко. И за това, че... Чували ли сте за 11-та заповед? Не отекчавай хората. Признавам, църквата може да е доста скучна. Виждате какво става тук. Това място е важно за малцина от нас. Но за мен то е. За вас също? Не искам да покръствам никого. Може да успеем заедно да привлечем вниманието на останалите. Или... да спечелим онези, които изгубихме.
Много бих се радвала, ако ми помогнете. Благодаря. Много смела реч държахте. Мислите ли? Много благодаря. Запознахте ли се с леди Бинингъм? Не, още не. Леди Бинингъм, да ви представя Ребека Тейлър. Приятно ми е. За мен е удоволствие. Вече познавате дъщеря ми и бъдещия ми зет. Да. Здравейте. Как успяхте? Мислех, че е в някой бар. Там поне нещо се случва. Адам ви провокира. Може да го убедите, че в този свят има и нещо повече. Това не го изключвам. Само, че не се знае, а и вероятността ми изглежда нищожна. Това не е познание. Защо не дойдете да го обсъдим? И без това трябва да поговорим. Много бих искала, но имам няколко посещения. Някой друг път? Добре. Много бих се радвала. Да. Довиждане. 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 Имате ли компютър? Не. А плеер? Да. Добре. До скоро. Довиждане. Довиждане. Чао. Стой! Ти беше, нали? Изгубих си ключа. Обади се на ченгетата. Това ли искаш? Какво ще кажеш да сложиш колелото в багажника ми и да дойдеш при мен? За какво? Май имаш нужда от помощ. Службата ме изненада. Така е. Заповядайте. Благодаря. Благодаря. Пропусна много. Новият викари е изключителен. Нейната проповед си я биваше. Тя има какво да каже. Тази жена успя да накара годеникът ти да се заслуша. Нямам повод за ревност. За вас двамата. Докато, нали знаете? Като стана дума, ние с Ема искаме да си ни кум. Аз не ставам за кум. Дори не съм влизал в църквата. Беки каза, че няма проблем. Тя се радва, ако някой влезе вътре. Не го принуждавай, ако не иска. Той е най-добрият ти приятел. На мен също. Вразуми го малко. Аз отивам за бира. Нямам търпение да чуя как ще ме убедиш. Защо не престанеш? Обичам те, Ема. Винаги съм те обичал. Не може. Защо? Какво очакваш? Да зарежа Адам ли? Очаквам да вземеш правилно решение. Аз не мога. Ако откажеш, Адам ще иска да знае защо. За нас това е краят на света. За това ли се жените? Голям си идиот. Искам дистанция. Къде е Бен? Има среща. В неделя? Я стига. Сигурно има приятелка. Стаята ти е горе. Вземи си душ, а аз ще ти потърся дрехи. Само да не са попски. Аз да ти приличам на поп? Да, но си свещеник, нали? Викари. Но на практика е същото. Така. Тогава защо има друга дума? Понеже до 19 век заплащането е било различно,
Днес вече не е. Просто двете думи са се запазили. Не е интересно, нали? Искам да знам защо ми помагаш. Мое задължение е да помагам на другите. Добре, стига да не ме караш да ходя на църква. Защо крадеш велосипеди и влизаш в чужди къщи? Избягала си, нали? На 18 съм. Как дойде тук? Като дете исках да живея на морето. Просто тръгнах. Като свърших парите, започнах да крада. Не се гордея с това, но трябва да преживявам. Ще видя какво мога да направя. Може да ти намерим работа. Бива ли те в нещо? Градинарство и бебета. Това вече е нещо. Така. Като за начало ставаш тук. Но при едно условие. Налага ли се? Ще му се извиниш. Няма да ме познае с тези дрехи. Или ще ме сбърка с теб. Ами ако извика ченгетата? Няма да го направи. Толкова добре ли го познаваш? Викари и Тейлър. Здравейте. Годеникът ви тук ли е? Отиде да потича. Да му предам ли нещо? Да. Кайли намери колелото му и искаше да му го върне. Той ще се зарадва. Аз му го подарих. Скъпо ли беше? Няма ли награда? 10%? Радостта, която доставяме на хората, е най-голямата награда. Какво са 10% от 300 часа социална работа? Извинете ни. Няма проблем, напротив. Може ли за момент? Да. Искате ли нещо за пиене? Не, благодаря. Не искам Кайли да ме чака дълго. Тя роднина ли ви? Ние хората всички сме роднини. Какво обичате? Всичко, за което говорим, си остава между нас, нали? Стига да не става дума за престъпления, иначе да, няма проблем. Не е тежко престъпление. Чувствам се ужасно. За какво става дума? Преспах с друг мъж. Не беше планирано. Аз го допуснах. Исках да видя какво е. Но сега знам, че искам Адам. Не знам дали трябва да му кажа. Не му придавам важност, но беше... Защо говорите с мен? Вие изпитвате ли чувства към другия мъж? Не. Да, май го харесвам много, но нали в Библията пише да проверим преди да се обвържем, нали така? Това е стихотворение от 18 век. В Библията са 10-те Божии заповеди, а те са ясни, що се отнасят до изневяра и лъжа. Ние още не сме женени, не изневяра, нали? Говорихте ли с годеника си? Ами исках, но Адам няма да го разбере. Май го подценявате. Имам чувството, че вече сте взели решение. Искате прошка, но аз не мога да ви я дам. Ей! Просто малък сувенир. Какво е направила тази кучка? Жените не бива да говорят така за други жени. Как ти хрумна, че тя може да е такава? Познавам такива. Който живее в такъв дом, си мисли, че всичко му е позволено. Какво обсъждаше с теб тази кучка? Предстоящата си сватба. О, Боже, горкият ти мъж. Ще спечели цял куп пари. Едва ли е заради парите? Не, и заради излетите с колело. I know.
Ема? Тук ли си? Вече мислих, че няма да дойдеш. Написах мейл на колегите и казах им, че пак имаме работа. Всички искат да се върнат. Понеже сме супер шефове. Аз да не забравих нещо. Днес ни е годишнината, нали? Жалко, ако само на нея сме романтични. Най-после. Боже, какво правиш тук? Извиках, но не ме чу. Притесних се. Да не си влюбена? Не. Защо слушаш такава музика? Това колело, откъде се появи? Викарят го донесе. Някаква нейна роднина го намерила. Даде ли и награда? Ние си поговорихме. С роднината? С викаря. Ясно. За сватбата ни. Ти наистина ли си съгласен? С Беки ли? На църковна сватба. Ти така искаш. Шарлот също. Нека сватбата да е малка. Ами опитай се да убедиш мама. Може ли една услуга? Каквато пожелаеш. Шарлот, добро утро. Добро утро. Може ли за момент? Исках да си поговорим. Така ли? Първо ти. Добре. Ние с Ема говорихме за сватбата и след всичко случило се, искаме малка сватба. Много по-малка. Вие се жените, не аз. Оказа се доста лесно. Ема иска да ме разпитваш за писмото, нали? Откъде знаеш? Познавам дъщеря си. Съдържанието на писмото беше за мен. Само за мен. С Александър решавахме проблемите си насаме. Във всеки брак ги има. Важно е да си честен към себе си. А сега аз... Адам, знаеш, че много те ценя. Без теб нямаше да се справим. А сега ще се оттегля от бюрото и ще припиша дяловете си на теб и на Ема. Това е голяма чест. Мисля, че трябва да го обсъдим с Ема. Защо? Всичко става в семейството. Наистина ли? Вие сте съкровище. Благодаря. Говорих с шефа. Така ли? От другата седмица си моя практикантка. Това е. Няма да те разочаровам. Супер! Здрасти! Здравей! Здравей! Какво правиш тук? Бях при Бен и той ми каза, че сте тук. Исках да ти благодаря за колелото. Трябва да благодариш на Кайли. Така ли? Ти къде го намери? Ами, един клошар искаше да ми го продаде. И каква му е цената? Поисках да подпишем договор и той избяга. А Беки случайно го позна. Неведоми са пътищата Божии. Да. Ти си отворена книга с твоя клошар, Кайли. Аз само го взех под наем. Заври си парите, където поискаш. Тя е в тежка ситуация. И аз съм бил, но това не е причина да крадеш. Да.
Отивам да я видя. Идиот! Обаче изглежда добре. Адам? Да. Малко е старичък. Определено. За теб не. Той е сгоден. И мама беше сгодена преди да забременее от друг. Това нищо не значи. Благодаря за съвета. Той си пада по теб. Може ли един викари да прави секс? Какво пише в Библията ви? Ти вярваш в нея, нали? Не е лесно да се даде отговор. И мама така казва, като не знае. Библията е сбор от книги, писани преди повече от 1000 години. Първоначално са текстове с поучения, за да се знае кое е правилно. Като песните ли? Добро сравнение. Проблемът е как да накараш всички да слушат едно и също нещо. Или как да ги вкараш в класацията? Да. Супер, благодаря. Госпожа Флетчер ще се зарадва. Ще запишем службата и ще я пуснем в мрежата. Нали? Ще спечелим ли децата? Да. Сигурно ще ни трябва звезда или инфлуенсър. Повечето младежи са на плажа, нали? А щом планината не идва при пророка, то... Вау! Службата на плажа може да събуди интереса им. Но трябва да го обсъдя с църковния съвет. Едва ли ще са против? Напоследък лейди Бинингъм изглежда доста напрегната. Мисля, че има нужда от значителна морална подкрепа. Исус ли е първият сърфист? Да, малко провокативно, но... Буди интерес. Служба на плажа, така ли ще спечелите хората? Младите хора. Мисля, че си струва да опитаме все пак. Надявам се на подкрепа от вас и настоятелството. Който не върви в крак с времето, си тръгва. В Лондон работих в сграда, проектирана от съпруга ви. Филдингс? Да. Той е бил невероятен човек, нали? Беше лъжец, предател. Александър Бинингъм, великият архитект, изчезна, когато стана трудно. Мислите, че смъртта му... Не е злополука, а висша воля. Той се спаси чрез смъртта. Оставила писмо при адвоката си. Пратиха ми го. Моли ме за прошка. Можете ли да му простите? Животът е дар Божий. Не може да го отхвърлиш. Може да не е имал изход. Дайте си малко време. Сигурна съм, че ще му простите в крайна сметка. Беше хубаво. Мислиш ли? Да, много. Бях развълнувана. Искат още една. Службата беше успех. Викарият е смел. Тя спечели друга публика. Така е. Здравей. Здрасти. На леди Бинингъм май не й хареса, а? Напротив, трябва да свикне. Това онази в дървена госпожа ли беше? В дървената госпожа ми е майка. Ще я закарам у дома. Съжалявам. Татко казваше, ако бях видял баба ти преди сватбата, нямаше да се оженя. Кажи на баща си, че е голям женомразец. Няма как, той умре от пиене. Ще се върна с Питър, ще се видим. Ами аз? Няма място в автобуса. Да. Да. Ако искаш, ще те закарам.
Да, добре. Тогава... Извинявай. Благодаря. Моля. Да ти помогна ли да разтовариш? С Кайли ще се справим. Радвам се, че се грижиш за нея. Всеки заслужава шанс в живота. Ти получи ли шанс? Да. От учителя си по математика. А сега и от бащата на Ема. При теб как беше? Родителите ми платиха най-елитните училища. След следването ми се впуснах в финансовия свят. Надявах се и мислех, че парите ще потекат в правилната посока. Но май бях доста наивна. Богатите забогатяха още повече. Системата е по-силна. Една сутрин си казах, че трябва да променя живота си и напуснах още същия ден. Да, и ето ме тук. Вече не мисля за успехи и за пари, а за страст, вдъхновение и обществото. И за... Любов. Да. Поздрави, Ема. Чао. Чао. Прекрасно е. Сватбата беше най-прекрасният ден в живота ми, като не броим раждането ти. Виж. Ти, татко, каква е тайната на щастливия брак? Винаги ли сте били верни? Как ти хрумна? Реших, че за това си му е досана. Не. Ще я преправим. Ти следиш ли ме? Не, но може да оправиш стаята си. Да, мамо, още нещо? Сериозно говоря. Какво става? Красивият Адам не те иска ли? Ти си гост в този дом. Спазвай правилата, моля те. Да не задавам въпроси ли? Не, например, да сложиш прането в коша. На 16 си? 17. Не си на 18. Щеше да се ядосаш. Майка ти се притеснява, сигурно. Мама се радва. Така ще има време за гаджето си. Той е баклук. Ще и се обадим. Не, моля те. Не искам да си ходя. Ще скоча в морето. С това шега не бива. Животът е ценен. Стигнахте до първа страница. Информирах църковното настоятелство. Амен. Веднага щях да ви поздравя за идеята. Така ли? Чудесна служба. Използвате шанса си. Пробвате нови неща. Смела сте. Дори намерихте дарител за културния център. Той дари щедра сума. Похвално е. Боже мили. Това са чудесни новини. Значи да пускаме молба за строеж. Не знам какво да кажа. Благодарете на новия викари. Репортерът е бил на плажа случайно. Спонсорът също е случайен. Господ не играе на комар, той ви избра. Не сте тук случайно. Лейди Бинингъм, благодаря ви за ангажимента. Без вас и съпруга ви нямаше да има проект. Този център е сърцето на общността ни. Предлагам да го кръстим на съпруга ви. Идеята не ми харесва. Какво пише в Библията? Нека лявата ръка не знае какво прави дясната. Да, така пише.
Мъжът ви също така би искал. Ние обаче решаваме дали ще му изградим достоен паметник, госпожо. Татко щеше да се зарадва. Мисля, че грешиш. Няма нужда да го решаваме днес. Разбира се, че решението е ваше. Довиждане. Чао. Чао. Рядко съм виждал лейди Шарлот толкова скромна. Особено, що се отнася до мъртвия и съпруг. Какво? Знаете ли нещо? Нямам право да говоря. Лейди Шарлот е говорила с вас. Много добре се справяте тук. Бях изгубил надежда, но явно вие сте човекът за Сейнт Томас. Любов от пръв поглед. Нали и така? Да, така да се каже. Има ли нещо, което трябва да знам? Взех едно момиче при мен. Кайли, така се казва. Тя е от Манчестър. Вчера разбрах. Оказа се обаче, че е непълнолетна. Вчера разбрах. Обадихте ли си на майка ѝ? В семейството има конфликт. Какъв? Не знам, но тя се страхува да се прибере. Заради доведения си баща. Трябва да информирате семейството. Представете си заглавията по вестниците, ако се окаже, че я издирват. А вие я криете. Едва ли, на никого не липсвам. Всяка майка търси детето си. Моята ме изхвърли. Нали каза, че се избягава? Тя ми постави ултиматум. Искаше да му се извиня. На пастрока? Да, тя му вярва. А той трябва да ми се извини. Виж какво, майната му. Обади се на майка си и кажи къде си, Кайли, иначе ще загазим. В смисъл? Ще имаме неприятности. Шефът ми ме притиска. Не мога да го разочаровам. Отново ли? Значи ти си проблемът, а на мен ми говориш за правила. Кайли ще изгуби работата си. Добре де. Обещаваш ли? Да. Обещавам. Ти какво ще правиш? Отивам в бара. Среща ли имаш? Не. Искам да видя в какво е по-добра конкуренцията. По-добре е стой тук с тази блуза. Мислиш ли? Да. Чакай. Ето. Не. Много елегантно. Не. Може ли да дойда? И дума да не става. Моля те. Кой ще ме гледа? Благодаря, че размисли. Не мога да ви разочаровам. Да видим. Тук няма хора. Ще дойдем друг път. Не, госпожо викари, само напред. Тази жена няма представа какво става между теб и Адам, нали? Ще ми поръчаш ли бира? Нищо няма между нас двамата. Няма да пиеш алкохол. Да, мамо. Здравей. Здрасти, Беки. Здравей. С Кайли искахме да сме сред хора. Да, явно днес не е подходящо. Да. Обещаха ни нещо различно. Забравихме, че днес е финалът по ръгби. Значи има и друго, освен бар и църква. И бум! Той стреля и уцели. Така спечелих. Кой иска да поиграем? Двама срещу двама? Да, може. Така. И аз. Добре, така да е. Мен не ме бива.
хвърляме чоп. Дълги срещу къси, така. И... И... Къса. Така. И къса. Ти си седам срещу Ема и Бен. Чудесно. 10 правилни отговора печелят. Кои са последните думи в Ромео и Жулиета? Обичам те. Много умно. Грешка. Останалото е мълчание. Грешна пиеса. Хайде, кой е отговорът? Нямаше по-трагична съдба от тази на Ромео и неговата Жулиета. Грешка, равенство, 9 на 9. Следваща категория. Земя и небе. Твоята област. Точно. В кой американски щат се намира зона 51? О, Боже. Военна зона. Там е имало извънземни. Извънземни. Невада. Калифорния. Налучквате ли? Допълнителен въпрос ли е? Налучках. Късмет ли я? Имаме победител. Божествено просветление. Поздравления. Ще пием ли още нещо? Извинете. Извинете. На мен май ми е лошо. Какво ти е? Май трябва да изляза на въздух. Да не й дадохте алкохол. Кайли! Ей, всичко наред ли е? Да, така изглежда. Нали се разбрахме да не пиеш? Съжалявам. Ела. Ще ме заведете ли у дома? Добре. И... Много сте мили. Повдигни я. Трябва ли ти нещо? Ще оставите ли вратата отворена, за да влиза светлина? Лека нощ. Лека. Каква нощ? Още един танц. Последният танц на свобода. Понеже съм ти кум, ще се наложи да танцуваш с мен. Благодаря ти много. За нас седем, това значи много. Бих направил всичко за теб. След сватбата заминавам, да знаеш. Романтичка? Не, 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 не. Дисковете са на предшественика ми. Това е вкусът на родителите ми. Най-дивата музика у дома беше на Саймън и Гарфанкъл. А пък аз...
Благодаря. Трябваше да ти кажа, че съм сгоден. И аз можех да съм обвързана. Щеше ли да ми кажеш? Боже мили, стана късно, нали? Да. Утре ще ставам рано. Да. Благодаря за хубавата вечер. Благодаря, че помогна на Кайли. Не я съди толкова строго. Изобщо не съм строга. Толкова си страхлива. Какво правиш тук? Вкарахте в един отбор с Адам. Оставих ви да спечелите. Направих се на идиот, за да го докарам тук. После се целувате и ти му затръш на вратата. Значи не си пияна? За съжаление, не. Може ли глътка? И дума да не става, притесних се. Да, не става дума за мен. Ти обичаш Адам. Глупости. Не дей да ме лъжеш. Това коя заповед е? Осмата. Така си. Не бива да пожелаваш жената на ближния си, нито дома и стоката му. Това е десетата. Не е добре обмислена. Ами ако две заповеди си противоречат? Здрасти. Извинявай. Бях будна. Кайли, прибрали се? Да. Беки, има ли си приятел? Май не. Защо? Тя и Бен. Това е добро решение. Решение? Каква романтика. Мама днес преправи булченската си рокля за мен. Значи е време за сватба, нали? Искаш ли да изчакаме? Не. Не, а ти? Остават вяра, надежда и любов, а от тях най-велика е любовта. Красиво. Това е мотото на родителите ми. Винаги съм го харесвала. Много. Няма ли да е по-хубаво да имаме собствено? Ами, предложи нещо. Аз не ме бива в Библията. Какво още се казва? Има много хубави места. Вие кое бихте избрали? Може би от писмото на Павел до коринтияните. Може би любовта търси всичко, вярва на всичко, надява се за всичко и устоява на всичко. Добре, ще го вземем. Да. Добре,
Време е да вървя. Имам среща в строителния отдел за молбата ни. На това му се вика тайминг, нали? Да. Здрасти. Здравей. Искаш ли да поговорим? Да. Искам да изясня нещо. Това между нас... Това... Аз те харесвам наистина, но... Това не са дълбоки чувства. Ами, с нощи? Аз бях объркана и сега вече не съм. Добре. Що ме така? Извинявай. Ще помоля Ема да се погрижи за центъра. Защо? Не разбирам. Той отговаря ли ти? Да, понякога. Яденето ще изтине. Сготвила съм. С какво го заслужих? Знак на благодарност. Аз живея при теб. Ти ми уреди практика. Винаги си мила с мен. Харесвам те. Нищо, че говориш с кръст. Да ти е сладко. И аз те харесвам, Кайли. Обади ли се на майка си? Да, каза да те поздравя. Хич не се е притеснява. Не ми ли вярваш? Виж сега. Обади се. Ето. Да си чула, че трябва да се доверяваш на хората? Трето обаждане. Нали казахте, че не чувате? Вие не искате да вдигнете. Понякога не е зле да не вдигаш. Сериозно ли? И по мое време не се получаваше. Влюбихте ли се? Не. Тоест, да. Не е лесно. Никога не е било. Здравей, Беки! Здравей! Искаш ли пак да летиш? Не. На разходка съм с госпожа Флетчер. Хубаво. Добре дошли. Тук е истински рай. Така е. Ще ми липсва. Чакат ме нови предизвикателства. Заминаваш ли? Да. След сватбата, нали? Няма как да отсъствам. Кум съм. Ще се видим в църквата. Беше ми приятно. Всеки играе ролята, която му отредена. Не мога да летя!
Здравей, мила. Какво правиш тук? Дойдох да те взема. Откъде знаеш, че съм тук? Обади се викарят, беше много мила и ни каза името си. Останалото е в интернет. Само да се сбогувам с милия викари. Веднага се връщам. Да, ало. Да, тръгваме. Отиде да си вземе довиждане. Здравейте. С нещо да помогна? Зависи. Вие коя сте? Викари Тейлър. А вие? Боже, мили, какво пак? Кали избяга. Какво е станало? Майка й дойде да я прибере. Аз съм виновна. Момент, какво става? После ще ти обясня. Страх ме е, че ще си посегне. Полицията знае, но ще изчакат 24 часа. Ще ми помогнеш ли? Добре, аз ще се обадя на Бен. Знаеш ли къде може да е? Не. Еки, защо мисли, че Кайли е в опасност? Казала е, че предпочита да скочи в морето. Тийнейджерите драматизират. Като стана дума, Ема каза, че заминаваш. Да, след като се ожените. И къде ще ходиш? Не знам. Верона, Калифорния, зона 51. След като продам жилището си. При толкова промени човек трябва да е мобилен. Значи ние сме виновни. Ти ме попита. А ако Сема не се оженим, ще останеш ли? Адам. Адам. Кайли. И Беки. Изчезвай или ще скоча. Здравей, Юда. Съжалявам, че се обадих на майка ти, но трябваше. Не е вярно. Обещавам ти. Не държиш на думата си. Скъпият ми пасрок пак ще вгорчи живота ми. Той само знае да бие. Ще се погрижа да останеш тук. Как да ти повярвам? Ти лъжеш дори самата себе си. Но не и теб. Дай ми още един шанс. Дори и да ми струва работата. Ела. Няма значение. Кажете на Кайли, че я обичам. Ще поговоря с мъжа си и ще си подредя живота.
После ще ви се обадя. Всичко добро. Ще се чуваме. Може ли? Влезте. Добре, че дойдохте. Лейди Бинингъм ме покани и дойдох да ви видя. Получихте ли имейла ми? Изненадан съм, че майката на Кайли се е съгласила. Имах добри аргументи. Казах, че Кайли има снимки на пастрока си. Блафирах, но тя ми повярва. И Авраам много пъти е лъгал по принуда, за да опази жена си. Какво ли не правим от обич? О, да. Преди сватби съм много нервен. Вие наистина сте изключителен викари. Скъпа Ема, скъпи Адам, събрали сме се тук, за да потвърдим вашата любов. Любовта понася всичко. Вярва на всичко, надява се за всичко и устоява на всичко. Любовта никога не умира. Това е вашето мото. Ако любовта ви срещне трудности, спомнете си за него. Ако някой има причина тази сватба да не се състои тук и сега, нека говори или да замълчи. Извинете. Кайли? Имам възражения. Тук има хора, които ми помогнаха така, както никога не съм виждала. Исках да се отблагодаря и да се реванширам. Тези хора са на път да направят голяма грешка и би трябвало да си помислят пак. Благодаря, Кайли. Права си. Поне, що се отнася до мен? Аз. Извинете, но не мога да бръко съчетая тази двойка. Надявах се, че ще мога, но явно сбърках. Извинете ме. Искам да ме преместите. Момент. Да повикам ли Харисън? Да, направете го, направете го. Дайте ни малко време.
Тя те обича, нали? Да. Ами ти? Обичаш ли я? Да. Съжалявам, аз... Аз бях с Бен. Веднъж в нощта преди презентацията. Исках да ти кажа, но бях объркана. Мислех, че... Не знам какво си мислех. Обичаш ли го? Да. Защо не видяхме всичко това? Най-вероятно, защото не искахме. Къде сте? Харисън ви чака. Той ще ви ожени. Седам, няма да се оженим. Ние с дъщеря ти се обичаме. Но не така, както би трябвало. Няма да сме щастливи заедно. Не, както бяхте вие с татко. Изчакай да видиш какво ще стане. След тези думи ли? Няма ли да останеш? Поговори с Адам преди да си тръгнеш. Защо беше това признание? Говорих с Питър. Ти оставаш тук. Като разбера къде ще живея, ще ти се обадя. Можеш да ми звъннеш. Хайде. Изчезвай преди да съм се разплакала. Разопаковайте си багажа. Моля? Ще помолим Харисън да не ви мести. Вие сте ми ядосана, нали? Тази съсипана сватба ми показа, че 30-те години с мъжа ми бяха истинско щастие и че може би не съм невинна. Трябваше да забележа как се чувства той и защо не ми се довери. Няма да разбера, но ако не простим на хората, които обичаме, тогава на кого? Не мога да остана. Рано е още да се пресаждат цветя. Да поговорим утре. Ти върви. Здравей. Здравей. Наистина ли щеше да заминеш, ако се бях омъжила? Да. Щеше да ми разбиеш сърцето. Значи имаме нещо общо. Не може ли да се върнеш на работа? Би трябвало да мога. Тогава го направи. Или не искаш да разбереш какво има между нас? Напротив, искам. Здрасти. Здравей. Чакай малко. Какво? Каза, че пътищата Божии са неведоми. Я стига. Не може да е планирал всичко да свърши така. Кое да свърши? Нашият общ път сега започва. Дори не знаеш на къде води. Няма значение. Важното е, че е с теб. Или искаш да изгубя преоткритата си вяра? Това ли искаш? Вяра в какво? В любовта.
Ролите озвучиха артистите Йорданка Илова, Петя Миладинова, Даниела Сладунова, Димитър Иванчев, Ивайло Велчев, Александър Митрев. Преводач Майя Мавродиева. Тон режисьор Лазар Йончев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.